Добро утро и от мен. Тази нощ на страната бе предимно облачно, с нахлуване на студен въздух. Утрото навън е хладно, с температури в интервала между 1 и 6 градуса. Днешния ден над западните райони от страната облачността ще бъде разкъсана, намаляваща на много места до слънчево. На изток обаче през целия ден ще остане предимно облачно и там най-късно ще спрат валежите. Вятърът постепенно ще утихва. В днешния ден максималните температури ще са в интервала между 9 и 14 градуса. В района на София очакваме да бъде около 10 градуса. Налягането бавно ще се повишава и днес ще е близко до средното за месеца. В планинските райони разкъсана облачност. Почти без облаци ще е над масивите от Западна България, докато в останалите райони ще се задържи предимно облачно с валежи от дъжд по най-високите части и сняг. Постепенно валежите навсякъде ще спират, но ще остане ветровито. Облачно е времето над цяла Европа, в западните части от континента с валежи от дъжд. Валежи ще има също така и на централноевропейските страни. На север и на изток валежите ще бъдат от сняг. Сняг ще вали също така в района на Алпите. При нас на Балканите облачността постепенно ще се разкъсва и намалява. Петък и събота в страната ще има разкъсана облачност. Сутрешните часове ще бъде студено, но през деня отново ни очаква слънце, като тенденцията е към повишение на температурите. Това е за сега от мен. Благодаря ви, че сте с нас.